Добре, мисля, че записвам. И да, записвам. Така. Това става добре. Ще само го преместя и така, добре. И добре, сега. Това направим. Как се работи с Paint, може би. Ако не мога, защото съм на компютър. Да, айде да е. Почни се. Явно ще става. Окей, почни се. Да. Какво да правя? Взимам това, правя така. Така. Добре, сега така. Малко спасам. Тук правите... Така. Сега... Сега ще има пак много любим цвят. Добре, да цветове. Така. Така най-готино. Добре, ще едно сега папилини. Така ще ми това курата. Добре. Окей. Сега пак ще има котичка. Зеленко. Шит. Добре. Последния път не се получи и добре. Това съм аз. Бейпакил или сегашния мини кефирес. Там Жилет, че казах името. Разбрахте, че съм го казал, това не се е случило. Следните някакво страни. Там. Бейн Гастъл. Споделно казвам името. И да, ако искам да видеа и на Minecraft, разбира се, CS. Ама не го съм. И Michael Jordan is the best.